Здравейте! Намираме се пред първата придобивка на Кооперация Защитниците. Това е къща в средновековен стил, която се завършва в село Неофит Рилски, тъй като в устава на Кооперация Защитниците е записано, че първите действия ще бъдат да подпомогнем отново икономиката в това населено място. Кооперация Защитниците е народно обединение от хора, която цели заедно да можем да сбъдваме други чудеса в България. Може да видите каменен градеж, дървена дограма, вътре има варови мазилки. В момента я довършваме, като отвън сме готови. Отвътре очакваме мебели, врати, монтираме също термопомпата в близките дни, тъй като тук всички къщи е взето решение да се отопляват с термопомпи, за да не се замърсява въздуха. Използва се подово отопление. Това е първия шедьовър на Кооперация Защитниците. Предстои да проведем общо събрание, на което всички заедно ще дадем своя глас как да използваме тази къща. Дали да я продадем, дали да я отдаваме дългосрочно под наем на семейства, които да живеят тук в Неофит Рилски, или дали да я даваме на нощувки през уикендите или през седмицата, когато има интерес. Така че това е силата на кооперацията и на този тип сдружения, че всеки един член кооператор има един равноправен глас, без значение с каква сума се е включил в капитала на дружеството. Всеки един член кооператор разполага само с един глас и всички заедно взимаме решения как ще се развива тази кооперация напред. Минималната вноска към капитала е 1000 лева, встъпителната вноска е 300 лева и таксата годишната е 2% от 1000 лева или 20 лева на годишна база. Всеки може да увеличава също вноската си към капитала през 100 лева, така че да може да допринася, ако иска и ако има възможност, с повече средства. В сайта може да прочетете подробна информация, да се запознаете с устава и да попълните декларация или молба за членство. Очаквайте и следете всички новини за нашата Кооперация Защитниците и се включете.